Благодаря ти, Боже. Автор Красимира Димитрова. Благодаря ти за всичко, Боже мили, за жертвата на кръста и святата кръв, за това, че ме крепиш и ми даваш сили, и за това, че в живота ми си винаги пръв. Благодаря ти също за любовта красива и за всеки един удар на моето сърце, за това, че в присъствието ти съм жива и аз ще те величая и ще издигам ръце. Благодаря ти, Боже, за милостта безкрайна, за прободените длани, протегнати към мен. Душата ми пред теб разкрива всяка тайна и благословен и щастлив е всеки мой ден. Дори и да падна, ти ме повдигаш отново и правиш ме силна да воювам без страх. Насърчаваш ме с думи от Божието Слово и ме пазиш с кута си от заблуда и грях. Сега, Татко, пред нозете ти коленича аз и нека с духа ти свят като огън да горя. Бъди до мен, Боже, всеки миг и всеки час. Аз друго не искам, освен да ти благодаря.